посадил дядя ряпа. Раснула ряпа-то, раснула и пораснула. Гуляма-прогуляма. Отишел дядо до вади ряпа-то. Дядо был в раде, ряпа все до вади. Здвереться як важко, сильно все напиво. Пишка ее пиво, тясы не поклашта. Дядо, баба Вика. Баба, помогай. Тиче баба Мика, тиче дядю хваста. Твала сына пива, ряба-то у пива. Тяса не поклашта, баба внучка Вика. Иглика, ива помогай. Малка-то иглика, прива баба хваста. Трима сына повод, ряпа-то опывот, тясины фуклашта, внучка Шарка Вика. Шаро, Шаро, и лапу махай. Шарко, заиглика, саюнашки хваща, всички-то напывот, ряпа-то опывот. Тяса не поклашта, Шаро маца Вика. Мацо, Эла, помогай. Маца Темника, тычайся хвашта. Дружно бак напывот, ряпа-то упывот. Тяса не поклашта, не подыр писана. Гризана, и Гризан. Гризана, Эла, помогай. Дружно се напывот, пышкат и опывот. Ряпа-то измыкывать, всички я замыкывать. И там всички снея, сладко закусить. Вытащили репку, давайте, вытащили репку. Так, все. И смеяли, пили, и повеселили. Некогда аплодирами наши ты, малки артисты. Благодаря детцам, ногу виупичам. Пышки, что в лесу, когда ветряки, на цветном рыжке, и от
Освен 1 март, съвсем близко до 1 март е и датата 3 март. Знаете ли кога България е освободена от турско робство? Знаете ли? Кога България е освободена от турско робство? 3 март! На 3 март, правилно. Така че днес ще отбележим и баба Марта, и 3 март. С приветствие към вас иска да се обърне председателят на Запорожското областно българско дружество господин Василий Василиевич Митков. Мисля, че мам да се поделим. Първите поздрави ще подадем на по-млад, на председателя на градското дружество, на господин Сяров Александр, който надявам се ще поздрави с по хронологията с празника на пролетта, което ви започнете, шановна пани Людмила Ивановна. И за това... Давайте думи на мен. Да, така. Думата има господин Александър Сяров. Искам да се обърна към вас така. Скъпи сънародници, защото ние всички сме сънародници. Честит 1 март, пролетен празник. Сега идва пролетта и през пролет цялата природа се събужда. Тъй и ние трябва да пазим нашите традиции, националните традиции, за да някой ден можем да се събудим всички. Честит празник!